Скъпи приятели, за това, че ние искаме да кажем истината във Фейсбук, към мен достигна информация в началото на ноември месец, че искат диктаторската партия ГЕРБ да бъде неутрализирана. И затова се наложи аз да напусна България и да отида в Кипър, в Ларнака. Оттам аз направих 3 много големи разкрития за тези, които искаха да ме неутрализират. Искаха да затворят моята уста, да казвам истината такава, каквато е. Но истината, тя не се учи. Тя е такава, каквато е, и тя не може да бъде унищожена. Истината не зависи от време и пространство. Тя е вечна. Аз посветих диктаторската партия ГЕРБ, която иска да изгради скоростния път Русе-Свиленград. Това е един от най-големите грабежи, които с помощта на Бойко Борисов и откраднатите му милиарди, изнесени в Катар, искаше да изгради такъв скоростен път. Но ние получихме тази информация, че той има милиарди в катарски банки и искаше да построи този път в България с тези откраднати пари. Следващата моя голяма публикация е моето участие и признание, самопризнание за възродителния процес. Тези, които отнеха имената, честта и достоинството на част от българския народ, българо-мохамеданите, и тези, които принудиха 2 милиона българи да напуснат България, са едни и същи. Аз участвам в събитията в Долу през 1989 година. И тогава, когато ГЕРБ прие декларация в Народното събрание, с което прие формата на етническо прочистване и геноцид, за такова извършено от държавата през 1989 година, и да държиш Ваньо Танов, шеф на агенция Митници, който е пряк участник в възродителния процес, над гърба си, и същевременно искаш да откриваш офиси на ГЕРБ в Турция, за да изложиш един честолюбив, един трудолюбив български народ, който е част от целокупния български народ, българо-мохамеданите, и да ги накараш да гласуват за теб. Това е гигантска измама. С моята публикация аз преустанових този процес. Третата голяма моя публикация, това е атентата в Сарафово. Този атентат е можел да бъде предотвратен, но не са го предотвратили управляващите, като са оставили нещата да се случат. Един ден преди атентата да се случи е имало телефонно обаждане, с което се предупреждава, че ще има бомбена заплаха за еврейски туристи, които ще пристигнат на другия ден в България. Атентата се случи и 6 души станаха жертва на международния тероризъм. По този начин нашата мила родина беше вкарана в големи геополитически игри на великите сили. Подкрепата, която получих за тази публикация, надхвърля 1 милион души, която се е прочели във Фейсбук, защото ние не искаме да ставаме заложници на едно
марионетно и корумпирано правителство, такова каквото беше правителството на ГЕРБ и диктатора Бойко Борисоглу. Тези неща, които аз споделих в социалната мрежа, донесоха моите неприятности с съдебна система и с политическа олигархия и политическа проституция. Но аз и моето семейство не се страхуваме да казваме истината такава, каквато е била, каквото и да ни струва това по всяко време на денонощието. Ние от Фейсбук групата Народно движение Баста ще бъдем коректив за всички уния, които ни лъжат, мамят, манипулират, унижават и отнемат нашата чест и достоинство. Ние ще бъдем гарант за всичко това. Защо? Защото тези, които ни манипулираха, лъгаха и мамиха, не притежават две неща – чест и достоинство. Те нямат срама от Господ, те нямат срама от общество, нямат срама от майка, баща, деца, семейство. Те са безсрамници и ще останат в историята като такива. Скъпи приятели, протестите ще продължават, но няма да бъдат насочени към хаос и анархия. Те ще са за установяване на право ред. Ние искаме да живеем в правова държава при спазване на Конституцията и законите на Републиката. Ние искаме спазване на граждански и човешки права, защото искаме да живеем свободни. Заповядайте утре в 11 часа пред община Русе, в което ще се извърши протест, който е част от националния протест срещу безобразията в Републиката, нашата мила родина. Ние не се страхуваме, не се страхувайте и вие. Знаем, че стоите пред телевизорите и това, което казваме ние тук и сега на глас, вие всеки ден го казвате на вашите деца, майки и бащи, защото ние знаем истината и тя е вечна и не може да бъде унищожена. Протестите продължават с пълна сила до промяна на политическата система, политическото робство и икономическото господство на банки, олигарси, политически лидери и комунистически покуци.